Много ми е приятно да поканя на кафе и да разберат тази новина лично от Ася Капчикова. Здравей, добре дошла, Мила. Добре дошла. Как си? Супер, като виж как плажно те посрещаме. Заповядай, добре дошла. Започвам веднага с новината, която и анонсирахме. От вратата. Защото, с много хубав туалет си плажни. Виждам, че отдолу има и бански. Благодаря ти. Това е мое, между другото. Знам и след малко ще покажем още твои неща, бански, защото си тръгнала и в тази посока. Надявам се да видим и банския отдолу да ми покажеш след малко. Ами, нямам всъщност. Как видях? Добре. Стори ми се, че видях нещо. Добре, да започнем от тази новина, която излезе, че ще ставаш майка. Какво около нея? Каква е тази история? Не очаквам дете, ще разочаровам. Огледахте внимателно близък и викам, божечко, къде е корема? Няма нищо, много слаба. Сега съм в най-перфектната си форма в момента. От години, между другото, това ми е най-перфектната форма. И много тренирам 4 пъти в седмицата. За сега не мога да си позволя още така да очаквам дете, тъй като имам други професионални планове и искам да се развивам. Виж сега, да си позволя да очаквам дете звучи добре, но понякога човек не си позволява, просто се случва и тогава ще ти остане да му се радваш, но сега това не е истина. Откъде тръгна това нещо? Не знам, ти знаеш как тръгват. Аз непрекъснато, Аз непрекъснато чакам дете, много знам за това нещо. Именно, може би медиите така си преценяват. Една седмица може би сте видели малко в периода, в който беше малко по-пълна или не знам, въпреки че то не излезе май в този период, по-скоро излезе, съвсем скоро. Трябваше да си пишат нещо. Разбрах, че дори близките ти са се усъмнили и са те питали вярно ли е, какво става. Майка ми, чуваме се по телефона и тя ми казва, аз ти ме лъжеш, бременна си. И аз казвам, майко, ти на мен ли ще вярваш или на медиите ще вярваш? Много са убедителни понякога. Да, факт, така е. Наистина, и приятелите ти са те питали. Ами да, доста медии ми звъняха да питат за информацията, доста мои приятели и така. Аз не виждам никъде снимката, но колегите ми казват, че в момента пускат тази снимка, на която си държиш корема и изглеждаш като че ли бременна. Ами аз не знам как префразират. Явно от една снимка тръгват да си съчиняват, свободно съчинение и по надписа, който бях написала върху снимката, толкова щастлива. Истински толкова щастлива, да. Аз съм толкова щастлива с мъжа до мен и за това го написах, защото в същия ден бяхме излезнали и той ме изненада приятно и аз просто реших да го отбележа. Но други хора по друг начин го интерпретират. Ами защото като хванеш, аз ако си направя така, знаеш как добре мога да имитирам бременна, ако си хвана така корема и застана и кажа толкова щастлива или се гледам толкова щастлива, едва ли ще има някой, който да не си помисли, че този път вече тая наистина е бременна. Не. Имам предвид тази аз. Да. Явно им се иска на някои хора, но не е така. Да се успокоят някои други, не знам. Какво каза Живко гаджето ти? Какво каза всъщност, когато излезе тая новина? Защото ти си се сблъсквала вече с доста новини за себе си, но тук вече по някакъв начин и той е заместен. Как реагира? Той вече не обръща внимание на писанията, защото знае, че постоянно се пишат глупости. Свикнало е да вижда какво ли не. Негови приятели му бяха пратили статията. Даже той ми я... Честитиха ли му? Да. И само го базикат. Татко. Даже един наш приятел общ беше направил едно клипче. Между другото много се смяха. Едно бебе и главата на Живко беше на бебето и прави така. И той беше написал честито, тате. Супер. Разкажи малко за него. Как се запознахте? Как се появи в живота ти? Как го позна, че е твой човек? Защото ти казваш, че това е твой човек. Той си стоеше такъв мирничък. Не пиеше. И аз казах, ето това е мъжа. На един купон се запознахме, на един рожден ден. Всъщност ние не бяхме на този рожден ден, да празнуваме. Там бяхме с общи приятели, т.е. не бяхме лично поканени на рождения ден. И аз отивам, той беше преди това там и така се засякохме съвсем случайно. Аз седнах до него и започнах всъщност да си говоря с него. Ти започна първо? Да, той се стресна. Аз бях малко така. А позна ли те? Знаеш, сети ли се веднага, че си ти? Знаеше коя съм, беше чувал за мене.
Беше му интересно, даже се стъписа, защото аз малко нападателна такава. Смисъл, аз може да си говоря с него, все едно се познаваме. Да. И той е такъв малко стреснат. Погледна ме, а той не е очаквал, нали, такава жена, един вид, след това, нали, ми обяснява. И каза, че малко така съм го стресирала. Не, че много ме Ти казваш, че е малко по-свенлив, по-най-такъв отворен. Но може би заради това много малко се точната дума сдържан. Да. Много ми харесва това нещо. Той ме балансира. Аз съм другата крайност. Аз съм постоянно супер енергична. Въпреки, че сте на близки дати, като рождени дни, въобще празници заедно празнувате. Да, факт. Така е и пак сме толкова различни. Въпреки, че сме една зодия. Това ми харесва, защото той ме балансира. Харесва ти и разбрах, че и такъв ден човек, който се опитва да прави неща, да се развива. Това е за един мъж е много важно, аз си мисля. За една жена някакси по-приемливо да не прави кой знае колко, да разчита на мъжа до себе си, като че ли сме приели, че е по-нормално, но за един мъж, ако Тук си много права. Напоследък да намериш половинката си в свят, в който имаш толкова много изкушения, е много трудно. Освен това да я задържиш, защото сме свидетели на толкова много неща. Всичко е много достъпно. Ти можеш с един клик да влезнеш, да намериш, да излезнеш веднага с някой. И може би дори това вече ни отблъсква, тъй като всичко е толкова лесно. Не, няма и процес, който, за съжаление, ще става все по-страшно. Да, и аз така си го мисля. Не знам нашите деца, нали, един ден живи и здрави, когато стана майка. Ще дойдеш, ти кажа новината първо на тебе. Разчитам обещано. Да знаеш. Просто е неизбежно това да се спре. Ти каза, че си в най-добрата си форма до момента и ти наистина си в прекрасна форма. Много си отслабнала. Факт, всъщност 43 кг. Беше много много. Ти никога не си била дебела, но беше напълняла в един период. Аз те знам преди това в по-слабия период. След това имаше ли някаква причина за това? Нещо боледуване, мързелуване, нещо друго? Фермата, формата, в който участвах, точно. Самия живот. Когато те поставят в едни различни условия, първо аз никога не съм яла толкова въглехидрати през живота си. Ориз, картофи, хляб. Аз ям зелено. Да. Те вкарвате в някакви условия 2 месеца. За мен наистина това са много килограми, защото 10 кг за 2 месеца са доста. Но ти не си много високо, 10 кг би трябвало да ти личат много. Да, но и другия момент, че организма се стресира. Когато те вкарат в нещо подобно, променят начина ти на живот. На живот и на хранене, щом си започнала да ядеш различна, като нищо организма и от този стрес почва да трупа запаси, за да се застрахова. Абсолютно. И така. Добре, как ги свали? Какво направи? Въобще сега какъв е режимът ти на живот? Какво правиш? Спортуваш ли? Активно ли спортуваш? Как се храниш? 4 пъти в седмицата с моя фитнес инструктор, който е доста строг, но много му благодаря, Димитър Николов. Да е жив и здрав. Този човек всъщност за благодарение на него свалих тези килограми. Имам режим на хранене. И така, но сега в момента не. Аз съм казвала не един път, че гладуването не е рационално, не е правилно. Организма влиза в режим на стрес, после си набавя наново, си качваш йо-йо ефект, запасява се организма, както каза. Защото представи си, ти примерно спираш да се храниш и той знае, няма как ти гориш до един момент. Всъщност, когато се храним, нали, идеята е с храната да изгаряме калории. Ние, когато не приемаме храна, в един момент организма откъде да изгаря? Той спира. И сега, значи, храниш се, избягваш въглехидратите, предполагам, защото каза преди мъничко, че във фермата си има много въглехидрати. Сега ги избягваш, спортуваш 4 пъти в седмицата. Това е всъщност разковничето. Колкото и си мислим, че може само с едното да стане, спорт е много важен. Няма как да се получи. Не само диетата. Когато се съчетае, успоредно, примерно, да спортуваш и правилен режим да има човек,
всичко се постига и резултатите наистина са на лице и много добре. Да. Аз се чувствам лекичка, подскачвам. Как да не направиш колекция бански, които да си показваш сама? Просто с тая фигура трябва да го направиш. Това ми беше мечтата от малка. Така ли? Да. И много съм щастлива, аз вълнувам се. И вчера, когато моделите вече стигнат крайната фаза и ги видиш, когато са готови. С теб не си ли говорихме за бельо и бельо ти стои в главата, обаче сега просто е сезон за банските. Да, макар че малко закъснях аз. Да. Защото вече повечето хора ги пуснаха, но не мисля, че виждаме много хора пътуват в чужбина, няма сезони, може да си вземеш бански по всяко време. Айде да отидем да ми разказваш и да ми показваш, докато гледаме момичетата. Имаме момичета облечени по бански. А ти през това време ми кажи, как се случват нещата? Ти създаваш модела, рисуваш ли го, скицираш ли го, някой ти го изпълнява ли, как или искаш навсякъде да участваш? Взимам идеи от някъде, но има хора, които ми помагат, екип, с който работя. И така, но са по мои идеи, моделите. Неща, които през себе си пречупваш всичко. Аз ще сложа това, на мен ще ми харесва това. То логично да е така всъщност. Да, благодаря. Момичета, много сте готини. Айде да започнем от момичетата, а след това ще видим и на щендера какво има. Целите бански, въпреки че не можем точно да ги наречем цели тези аси, които виждам, но въпреки това... Значи, съжалявам, че те прекъсвам. Тази година, 2017-та, са много модерни целите бански. Знам, да. Първо, да почнем от там, че доста жени се притесняват да излезнат с половинки. Други предпочитат цели бански. За мен е принципно, аз когато отида на плаж да се пека, не ми е окей. Но целият бански, както така се изразяват някой, е за газария. Да, това ще ти кажа, че ние неотдавна пак показахме бански. Имаше цели, но тези са по-различни. Те са екстравагантно. Ето може да видим и тук дупките страни, които са... Както казваш, наистина е за газария, защото за тен ще е особен този тен, който ще направите. След това, ако искаме, когато се съблечем, да се гледаме на интересни фигурки. И отзад само да погледнем, то е с... Ето. Добре. Цветове ярки, изкрящи. Тук виждаме, въпреки че там виждаме... Въпреки че тази година по-скоро не е толкова натрапчивия, това е като светофар по-скоро. Наблюдаваме тенденции, които са по-телесни. Телесният цвят, бански, много се харесва. И аз обичам. Лично аз... Телесни цветове обичам. Ти не ли? Ти обичаш по-ярки ли? Аз не обичам по-ярки, обичам телесни. Тук даже... Това може да се затвори, ако искаме повече, може да се отвори. Нямат гърдички. Да. Защото аз преди имах този проблем. По-затворено. Да. А сега ето. Сега дай да покажем по-отворено. Нямам бански, внимавай. Добре, внимавам. И така, смисъл, наистина може да се направи интересно. И плажен туалет отгоре, които също са твои предложения. Да, парелото отгоре, което е супер така различно, цветно, екстравагантно. Да. Мене ми е много пъстро и готино. Можем ли да погледнем отзад какъв е гърба? Да. Той си е идеален изрязан гръб, Гръб. Да. Този е... По-може да мине за цял бански, по-вариант, с който може и да се пече човек. И всичко аз пак така се опитвам да не са толкова затворени. Дори да са цели. Виж колко много може да се отвори идеално. Цели бански, които са доста затворени и отзад, примерно. Това е много екстравагантно предложение. Да, имам го и в зелено там, между другото. Не, този цвят много ми харесва. Може отзад да я видим. Материята е много хубава. Да. Сивичко. Много, то е... Сиво ли е, петролено ли е, някакво... Това също има варианти да се затвори малко повече, да се събере, да се отвори. Няма да го отварям спокойно, малко повече. Абсолютно. Наистина всякакви варианти с връзката. И форми също са много... V-образни. Тук е V-образната обратно. Тук виждам, тук е обратно. Да, обърната. Много характерни пак за тази година, 2017 за бански. Да. Много хубаво. На гърба го погледнахме, пак изрязан гръб. На момичетата коктейли ли носим? Ама как с бански без коктейли, момичета? Заповядайте. Аз е за нас кучета ни яли с теб. Ето това е. Ние сме на кафе. Да.
Виж как им отиват коктейлите. Я да видим сега последното. Този много ми харесва. Материята на този бански, не знам, ако иска, тя може да... Може ли само да вдигнеш да погледнем тази част, защото и горната е готина? Интересно, защото виж, първо е на квадратчета, самата материя е белия. Бялата част на банския, е релефна. Може да покажем, релефна и много интересна. Да, на кутийки, с този тип пластици. Аз много харесвам белите, става са много актуални. В момента гледам навсякъде има такива бански с ластици по различен начин. Тук е по-класически модел, но пак е... Много ми харесва белия бански на мен, защото много се откроява. И наистина се вижда. А тук е хубаво и с мрежата отгоре. Много красиво. Хем секси, хем загадъчно, хем достатъчно се вижда. Ела сега с мен да погледнем и другите. Момичета, пивайте си коктейли. Това е същото парел в друга разцветка го виждаме. Бяла мрежа. Бяла мрежа, по същия начин, като черната. Този, който може да покажем, с мрежа. Много интересен. Някои хора си падат по цветни неща. Аз, примерно, не съм фенка, но исках да има разнообразие. Да, разбира се, и да се хареса, всеки да си намери по нещо. Това пак ли плъжно бе? Това е солей. Много е интересно и много красиво и ефирно стои. Да, искам да се види. Съжалявам, че не можахме да го сложим на манекенка. Аз си замислих, че с сребърните ленти на белия бански би могло да стои готино. Много хубаво стои. Да. И долу задължително, разбира се, трябва да имаме нещо, защото прозира. Виждам, то е много тънка материя. Много за по-дръзките дами. Нищо чудно да го сложат без нищо. Това е като банския с капсите, с тик-так копчетата отпред, само че без. Тук вече трябва да имаме малко повече бюст, за да може да се запълни. Ето може да се види. Много ми харесва червения цвят. И на мен това няма как да не привлече всички погледи на плажа, така че ако искате да направите впечатление, червен бански. След малко обаче за другите модели, дали ще навяся да го сложи по време на рекламата, ще разберете след нея. Мога този зеления да пробвам. Да, искам. Ние ли сме, Саша, с прекрасната Ася Капчикова, която ни е гост днес и редно беше да те видим по бански, освен че си много красива и в прекрасна форма. Това са си твоите бански, ако ти не ги покажеш в края на краищата само момичетата и те са прекрасни. Да, наистина е така. Много ето да видим как стои. Всъщност това е този бански. Това е сивия, който виждаме, само че тук е в другия вариант. Много е хубаво зеленото. Той е леко блестящо. Той е различен, не е типичния. Така хубаво да се обърнеш, да се види истината. Коя? Да, и двете истини. И тази, че няма да ставаш мама. Не. И тази истина, че си в прекрасна форма, наистина, и личи, че спортуваш много. Асенце, да продължим с останалите. Да, този, до кой стигаме? Ето до този стигнахме. Да. Този пак е екстравагантен цял бански. С дупка на корема, дупка горе, тук при гърдите. Пак се води цял, но доста по-изрязан, нали? Както обичам да казвам, моите целите са изрязани. Твоите целите са, Но така тук, като имаш пишна гръд, като имаш пишна гръд е готино, защото и тук се отваря. А тази разцветка в бежево го видяхме на момичето с... Много обичам бежево, изкрящия. Ярко, оранжево, блестящото, крещящо, Ето го същия с тези дупки отстрани осморките, в бежов цвят. Без крайността. И останаха още два. Този е също една тенденция, която забелязвам. Долнището е изрязано... обикновено. Обикновено доста изрязано. Но това е една тенденция, която също виждам горната част като малко потниче за спортуване. Точно. Тип топ. Така се нарича топове, който е с цип. Между другото, за този сезон пак са така доста модерни тип топове или някой път даже и по-високи гащички, но пак с тип топ. Но аз не ги предпочитам, защото не мога да си направя различни варианти за... Да, разбира се, за различния вкус. Всеки да може да направи избор. И аз накрая остана един, който каза, че харесваш заради материята. Да, защото имитира кожа. Ето ти горнището. Ето я. Имитира кожа
И блясъка, който има, супер много ми харесва. Да, и това и на тен също ще стои много е интересно. Да. Според мен е това... С прозрачните мрежи. Той ми е любим. Този ли ти е любим? Този на мен и този ми е любим. Да. И така. Триъгълници видяхме и в... Той всъщност е същия цветния, който преди малко коментирахме отпред. Да. С триъгълници, само че този е така. Значи всякакви варианти. Триъгълници, тази част много затворената горе, като целите бански, които са много актуални. Като точно такъв тип... V-образна, както ти казвам, форма, те също са много характерни. И много изрязани, различни каишки, връзки от всякъде. Ето видяхме момичетата, виждаме го и на теб. За сега не съм направила още, но мисля да това имах предвид като вид връзка. Но има и по-различни, отстрани, които виждаме. Те са много модерни, дори отстрани. Забелязвам, нали? Но аз не исках да пускам, за да не е много еднотипно. Исках да съм по-различна. Искам да правя неща, които, примерно, наистина са разпознаваеми като мой стил. Той бански щеш да е много красив и с твоята дреха, с която беше отгоре, защото имаше такива цветове в нея. Да. Добре, аз се взимам те към далече от момичетата да отидем. Момичета, благодаря ви. Радвайте се на басейна. В края на краищата сме на слънце, на басейн, на коктейлчета. Пивайте си. Ти обаче с теб край басейн, не край басейн, освен за хубавите летни неща, искам нещо сериозно да те питам. Какво става с жената, на която всъщност след конкурса Мис Playmate ти подари имплантите, скандала, който имаше, но след това ти въпреки всичко каза, че си поела ангажимент, бяхте при нас, разказа, предстоеше да малко лечение и да се слагат имплантите. Какво се случи? Така. Малко се усложниха нещата, тъй като тя претърпя 4 операции. 4 операции. И сега ще ти разкажа всъщност. Ние сме на финалната права, слава Богу, но не мина, нали, много, така, как да ти кажа, помети масло, тъй като тя малко си е с собствен мироглед за някои неща и не е слушала препоръките на доктора. Тоест? Тоест, стига се до 4-та операция, защото тя си беше замърсила, тя беше с временни експандери. Експандера, тя беше с отстранени гърди. Разширява леглото, преди да се сложи импланта. Тоест, временни импланти, но нали не са импланти, а експандери. И когато й бяха поставени, тя е замърсила, тъй като си е правила самичка промивка на раната, не трябвало, защото доктора я казал изрично да не го прави, но както и да е. Важното е резултата. Взимаме такива глупави решения на своя глава. Да, между другото. И това е усложнило нещата. Да, усложни нещата, защото до сега щяхме да сме на финала, да сме финализирали всичко, а всъщност малко се проточи заради нея. Всъщност. Но важното е, че до 2 седмици мисля, че ще поставят имплантите. Стискам палци всичко да мине успешно и да се чувства добре. Наистина от сърце желая. Благодаря. Кажи ми, лято е. Какво ти предстои? Още не съм била на море, между другото. Сериозно? Да, защото заради професионалните ми ангажименти, заради колекцията, работата, трябваше постоянно да съм на проби. Изникват някои неща, които аз първа сега го задвижвам. Още не съм пуснала, примерно, страница, която, нали, тук за първи път, вярвам, че си ми на късмет, ги представям, нали, при тебе. Ще ще видиш. Да, сигурно съм убедена. Още повече, че наистина има много красиви. Той е модел на теб, много ми харесва. И така, но за Гърция мисля да ходим. Гърция? Да. С Живко? Да. Двамата или с приятели? С приятели, да е по-забавно. Да. Колко тая Гърция. Който питам напоследък, всичките ми гости са тръгнали към Гърция. Знаеш ли колко лятото Гърция е България. По-скоро, защото там, как да ти кажа, на нашото Черноморие аз съм се... Просто вече съм се отчаяла за някои неща. Пренаситила съм се. В Гърция ми е спокойно, до време. Морето ти е чисто, храната ти е хубава. Абсолютно. Обслужването Обслужването е на ниво. Аз
просто съм го коментирала това, че хората наистина знаят как да привличат клиентите и как да ги задържат там. Ти сядаш, те ти слагат всичко без пари, разядки, само и само за да останеш и да си поръчаш още коктейли. Маркетинг. Да. Хората знаят разбира как. се. Може би и ние се учим. Знаеш, Евгений Минчев малко по-късно ще бъде при нас, който е бил на едно много хубаво парти на нашето море и може би има пък различни впечатления. Знае ли човек от теб? Ще го чакам да ми разкаже. На теб ти желая едно прекрасно лято. Аз от сърце да правиш красиви неща, да се радваш на красиви